Здравейте, мои млади паравани! И добре дошли в... не искам да излязвам. Assassin's Creed 3 е петата игра от Assassin's Creed проектата. И нека да скачаме направо в синглплеер кампанията, да си направим нов сейв, което ще се казва Doggy-YouTube. Аха, И нека да започваме. Bits of ancient technology scattered across the globe, some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen them. That allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Общото от баща му на Дезмонд набързо обяснява какво се е случило в последните игри, за какво се бият, защо се бият, с кого се бият, от колко време се бият и така нататък. Битките между асасините и темпларите. Всъщност историята в тази игра и предишните е, че идва край на света и трябва да спрем този край. Нали. Асасините искат да го спрат, а темпорите искат да го остават и да се възползват и да контролират останалото човечеството, нали, което оцелее. Беше 1 декември 2012. The ones who came before. A precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long lost place, armed with a knife. Надявам се звука да не е супер тих. Може да го усиля за следващия епизод, че видим. Но за сега се надявам всичко да е окей. Найс! Дем графикс, мен! Лол! Тридесет и първи октомври 2012 беше. Бащата на Дезмонд, Уилиам Майлз и Дезмонд, и Шон и Ребек. И това е пещерата, която видяхме в края на Assassin's Creed Revelations. Let's go. Let's go. И мисля, че вече можем да... Да си правим... не мога да се разхожа много надалеч. Oh, fuck my life. Защо не мога да се разхождам? Не се разхождам в гората, е брат. Добре. Няма значение. Той бунак не ще да ходи, не ще да тича. Може би още нямам така възможност.
Колко си бавен, Дезмонд. Но какъв секси задник имаш. Лол. Окей. Това е стената. И това е ключалката. Обвисно. What? Аре бе, Дезмонд, не виждаш огромната дупка в стената, бе, брат. Ба, ти бунака. Гледа го кафе, гледа го кафе бунака. А, видях го. Найс. Найс. Това е като тия играчките на бебетата да вкарват купчета, триъгълничета и кръгчета в съответните дупки. Не. А Шон си ми разправя цитати от Алиса в страната на чудесата. Добре, Шон! Нърд. Искам да мога да тичам вече. Писна ми на Шмайзера да не мога да тичам. Кажи ми, че мога да тичам вече. Не. Окей, what? Ама там... Ааа, мога да тичам! Yes! I can run! I can run! О, да. 15 000 синематика, човек. Не мога да си тичкам като хората. По той е началото на играта, е то нормално. Трябва влеземе в храма, се настаниме. О, е. О, падна ми светлинката, човек. Не, светлинката ми. Какво ще правиш сега без светлина, Дезмонд? Аз знам какво ще прави. Ще се пипа в тъмното. What? А, ето ги тия шибаните батерии. Да трябва да ги събирам после като манав. Шайни! Мале! Това е съедно да мога да пресметнеш 2 и 2, като вкориш, като вкараш квадрат в квадрат, смисъл. Съедно най-накрая загряваш колко е 2 плюс 2, че се създави. Вау! Окей, джойстика изригна. Геймпада, да. Това е вратата, която трябва да отвориме, но все още нямаме ключ за нея. И де факто цялата игра ще просто се върти около това как ние търсим този ключ за тази ключалка, разбирате ли? Опа. Ето го. Bleeding ефекта. Ето, казаха ми, че трябва да намеря ключа. Вече и вие знаете. Сън. Синко. Ей, кой си ти е грозен? Сър? Аз не съм ти сърбе, брат. Here we go again. Айде да скачаме в някой друг. Desmond? Асасин. You hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay. You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, I... No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Juno е една от тия... Okay, Desmond. While you were... Жените от старата цивилизация. Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. Software update за Animus, so nice. Alright. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Айде да случим как се контролира играта. Лол.
Поне в тази игра вече много по-така улесниха движението, тичането и всичко. Просто държите left trigger и вашия персонаж просто си търчи. Не е нужно да го правите с left trigger и A. С left trigger тича нали, бавно, с right trigger тича бързо, пичко матер, fuck you и така нататък. Браво, Дези. MLG проси. That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars. Добре. Air assassination. Добрия старт air assassination. И още един. All you have to do here is jump the gap. Оп. Качваш се тук. Браво, Дези. MLG си. MLG Pro батка. What? Бра! За пръв път ми се случва да не успея да мина тоя туториал левел. Го игра силно за четвърти път вече. Катери се по сградите, брат. Нещата около мене се оформят. Не знам дали забелязвате. Вече не сме Дезмонд. Вече сме Хейтъм Кенвей. И това ще бъде за този първи епизод, мои мали падавани. Продължаваме в следващия.